Добър вечер. Утре преди обяд ще има и слънчеви часове. Около и след обяд главно над Западна и Централна България ще се заоблачи. Отново на много места там ще превали дъжд, придружено грамотевици и временно усилване на вятъра. На отделни места явленията ще са интензивни, възможни са и градушки. Максималните температури ще са между 27 и 32 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Край морето ще бъде предимно слънчево след обяд с временни увеличения на облачността, но без валежи. Вятърът ще е доумерен от северо-исток. Максималните температури на въздуха ще са между 27 и 29 градуса. Над планините в часовете след обяд ще има краткотрайни валежи и грамотевични бури. Ще духа доумерен северо-западен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 22 градуса. Над по-голямата част от Балканите ще е предимно слънчево, на много места във вътрешността на полуострова, обаче ще превали и прегърми, като има условия на места валежите да са интензивни. Дъждовно ще е на британските острови в Полша и в Северна Германия. Над северната част от Европейска Русия ще превалява дъжд. В повечето райони от Западна Европа и на Апенинския полуостров времето ще е слънчево, над много райони и горещо. У нас през почивните дни ще преобладава слънчево време. Температурите отново ще се повишат. В понеделник в следобедните часове на места ще превали краткотраен дъжд, придружен и от грамотевици. Вятърът ще се ориентира от северо-запад, ще се усили и с него ще започне да нахлува по-хладен въздух. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!